Госпожо, бихте ли се представили? Да, казвам се Зорница Николова. Откъде сте? От Тръстеник, Плевенско, а иначе живея в Габрово. Габрово живеете. Имали сте проблем с бъбреците? Да. Помните ли кога беше? Преди около 2 години. Преди 2 години. Разкажете как се чувствахте. Една седмица бях с температура 40 градуса. Не можах да я смъкна с абсолютно никакви лекарствени медикаменти. И отидох на лекар. Направиха ми стандартните изследвания и ми казаха, че трябва да ми махат поспешно с единия бъбрек. Като всеки нормален човек се оплаших. Това си е част от мене. И тъй като знам за вас, доктор Алексиев, и дойдох в Плевен. Дадохте ми 3 шишенца. Третото се надявам никога да не го използвам. Какво стана? Още от първото шишенце болката премина и температурата ми се смъкна. Второто шишенце го изпих за всеки случай. И третото си седи до ден днешен с мен. Имаш ли проблеми с бъбреците? Не. Няма да ти махат бъбрека? Няма ми махат бъбрека. Даже на който кажа, всеки се чуди. Много ти благодаря за този запис. Това е важно не само за мен, а и за други хора. Не е задължително веднага да се махне бъбрека. Има и други начини да се лекува. Аз трябва да благодаря. Защото спестихте доста. Помогнахте. Пък и не само на мен.